Наложи се да шкуря картина. В предното ми видео показах как правя 2 картини за 2 апартамента. Оказа се, че искат още една, но да е картина тапет. Разгледах малко примери и начертах бърза скица с клони, растения и плодове, всичките вдъхновени от спалнята на апартамента. Използвах лудата ми паста, трябваше да има декари от нея, за да покрия цялото платно. Основата исках да е кремава, затова добавих кафяво, синьо и жълто. След това хванах една шпакла от тези сериозните и започнах шпаклова. Генчо майстора ще е горд. Ето тук бе момента на паника, ако се чудите. С доза късмет прелях цветовете и започнах с метода ми за създаване на релеф, комбиниран с салфетки. Сега скицата ми от по-рано трябваше да се материализира тук. Малко ме беше страх да направя първото си движение с четката, но просто се отпуснах и се доверих на процеса. Тук може да видите, че продължавам да си процесвам. Тъй като искам тези цветове да са още по-бледи, ще взема от същата паста и ще намажа отгоре. Видях обаче, че започнаха да се заформят малки груби буци от изсъхващата вече паста. Да, оставих я отворена. И именно така се озовах да шкуря части от картината. Разбира се, трябваше да съм внимателна. И ето я поредицата от картини, които създадохме аз, клиента и Кайра. Друго си е да си имаш помощник. Ако желаеш да създадем заедно изкуство, което ще остане трайно в твоя дом, не се колебай да се свържеш с мен.